Цветята на малката Ида. Виждали ли сте онези хубави пеперуди? Червени, бели, жълти, които така много приличат на цветя. Не сте? Обаче малката Ида ги е виждала. Да, виждала ги е. Само че не знаеше за тях нищо. Нито... Откъде са дошли? Защо са такива и толкова красиви? Как са се появили? При това положение реших за всичко това, което я вълнува, да й разкажа аз, студент, който й разказва най-различни истории. А и едно момиченце може да бъде много любопитно, когато иска да получи отговор на всеки свой въпрос. По-добре ние сами да разкажем за себе си, защото ти, студенте, може да забравиш някоя подробност от красивия ни свят. Да, така е. Ние наистина сме различни на цвят. Бели, жълти, червени. А защо казват, че приличаме на цветя? Защото ние наистина по-рано сме били цветя. Но ние сме се откъснали от стъблата си, размахали сме листенца, като криле и сме хвръкнали. И тъй като сме били послушни и добри, ни разрешиха да летим и през деня и да не се връщаме върху стъблата си. Така се превърнахме най-сетне в истински пеперуди. Да. Почти същото разказах и аз на малката Ида. Студенте! Ето и нея. Ох, бедните ми цветя, съвсем увяхнаха. Снощи бяха толкова хубави, а сега главичките им са клюмнали. Защо става така? Да не би защото това са цветята, превърнати вече в пеперуди. Знаеш ли защо? Не. Според мене не могат всички цветя да се превърнат в пеперуди. Просто защото тогава няма да има цветя. Верно. А ще има само пеперуди. А както виждаш, около нас има и пеперуди, има и цветя. Да, но защо тогава днес цветята изглеждат така посърнали? Виж увехналия букет. Да, защо ли? Знаеш ли? Какво? Просто тази нощ цветята са били на бал и затова сега главичките им са клюмнали. Нима цветята могат да танцуват? Да. Веднага, щом мръкне и ние заспим, те започват весела игра, почти всяка нощ имат бал. А децата могат ли да ходят на техните балове? Да. Та нали мъничките Маргаритки и Момини сълзи също участват в игрите им. Кажи ми тогава, къде танцуват най-хубавите цветя? Ти нали си ходила извън града? Да. Край големия палат? Да. Там живее кралят през лятото. И там има една чудна градина с много цветя. Май се досещам. Да. Ама... Помниш ли лебедите, които плуваха към теб, когато им хвърляше хлебни трошици? Помниш ли? Да. Вече със сигурност се досещам. Ето там стават истинските балове. Раз, два, три. И сигурно звучи много красива музика. Хоп. Раз, два, три. Хоп. Така. Както виждам, и ти си готова за танците. Да. Получава се нежно и грациозно, както при цветята. Знаеш вече, че аз изобщо не съм наблюдавала как танцуват цветята. Но много искам да ги видя. Вчера ходих с мама в тази градина. Но там листата на дърветата бяха окапали и наоколо нямаше никакви цветя. Къде са те? През лятото имаше толкова много цветя. Те са вътре, в палата. Щом кралят и неговите придворни се приберат в града, цветята отиват в палата и започват веселба. Да можеш само да ги видиш от някъде. Двете най-хубави рози седят на трона като крал и кралица. А червените петльови гребени се нареждат от двете им страни и се кланят. След това се явяват всички хубави цветя и балът започва.
Всички цветя да се подредят както трябва. Сините ми ноги да излезнат напред. Вие ще бъдете мънички морски кадети. Мъничките морски кадети ще танцуват с джумбюлите и минзухарите. Както ги наричате, госпожици. Госпожици, мога ли да ви поканя? Лалетата и големите жълти лилии да се държат като... Като какво? Ами като стари дами. Гледайте танцуващите и се грижете за реда. Лекарки. Никой ли не наказва цветята за това, че те танцуват в палата? Никой нищо не знае за това, така че и аз не съм чул. Само понякога през нощта се появява стария пазач, за да види дали всичко е вред. Той носи в ръката си голяма връзка ключове. Какво съм се раздрънкал с тези ключове? Всички ще ме чуят. Я да проверя дали тук е заключено. Пак наближава нощният пазач. Внимавайте! Да се скрием за дебелото перде и ще погледнем само с едно око. Да, за да не ни забележи. Защо мирише тук на цветя? Нищичко не виждам. Не виждам никакви цветя. Защо така мирише тогава? Ах, колко е хубаво! Но разбирам това само като слушам. Нима аз никога няма да мога да видя цветята. О, да, ще ги видиш. Само не забравяй едно. Когато отидеш в палата, погледни през прозореца и тогава ще ги видиш. Така ще е най-добре, за да не те забележат и да не се притеснят. Да. Ето, днес аз сторих това и видях една дълга жълта лилия, която лежеше на дивана и се изтягаше. Ами, цветята от ботаническата градина, те могат ли да ходят там? Не е ли много далеч от тях? За цветята няма нищо далечно. Нали помниш историята с красивите пеперуди? Да. Та те са били цветя преди да се откъснат от стъблата си. О, да, знам вече Нали? много за тях. Да. Пък и ние добре, че разказахме на горкото момиче доста неща за нашия красив живот. Да, иначе то нищичко нямаше да знае за нас. О, да, съвсем нищичко нямаше да знае. След като размислих, реших така. Знаеш ли, че много е възможно цветята от ботаническата градина да не са ходили нито веднъж в палата. Така ли? А може би те и не знаят, че нощем там става толкова весело. О, ами професорът по ботаника, който живее отсреща. Какво, професора? Искаш да кажеш, че ако той разбере за тези вълшебни балове в палата, ще бъде против? Това ли искаш да кажеш? Сега ще ти обясня. Когато тръгнеш към палата и минеш покрай ботаническата градина на професора, кажи само на някой от цветята, че отвъд в палата стават големи балове. И ще видиш тогава как цветето ще разправи това на другите цветя и те всички ще отлетят там. И после професорът ще каже: Боже мой, какво е това? Да не съм сбъркал градината и да не съм влязал в друга. Ах, колко съм разсеян! Бива ли така? Няма нито едно цвете. Не, това не е моята градина. Ето,
Горе-долу такива думи ще каже разсеяният професор за своята ботаническа градина. Така че сега се колебая. Какво? Дали трябва изобщо да казваш на някой от цветята? Добре, ама това цвете, на което може би ще кажа, Да? то как ще каже на другите цветя? Нали цветята не могат да говорят? Верно е. Те не могат да говорят, но затова се разбират със знаци. Със знаци? Разбира се. Не си ли виждала как цветята кимат с глави и движат листата си, когато ги лъхне вятър? Да. За тях тези знаци са същото, което са думите за нас. А професорът разбира ли техния език? О, да. Една сутрин... От кога не съм влизал в моята ботаническа градина? От снощи, май. Не съм влизал, да, от снощи. Но все ми се струва, че много време е минало. Вижте, гледайте как голямата коприва прави знаци с листата си на великолепния червен карамфил. Ах, ти си тъй хубав и красив. И аз те обичам от все сърце. Нищо, че съм коприва. Обичам те. О, ама аз не мога да търпя такива думи. Ей, сега ще ударя по листата тази нахална коприва. Аз те обичам. Обичам те. Колко е весело и забавно. Ама, как могат да си приказват такива неща на едно дете? Как може само? А на мен ми е весело и забавно. Защото само студента умее да разказва толкова забавни истории за света. А пък аз съм на друго мнение. И освен това, съм много, ама много важна личност. Цял съветник. Така че моето мнение е особено важно. И щом казвам, че не трябва да се разказват такива глупави истории на едно дете, значи не може. Но И освен това, не мога да търпя студента, който непрекъснато изрязва от хартия някакви си там уж забавни картинки. Но аз се забавлявам и с тях. Та кой друг може да прави това, освен него? Не виждам друг такъв. А от тези картинки се появява ту някой човек, хванал в ръката си сърце. Ето. Да, което откраднал от друг човек. Ту някоя стара вещица, яхнала метла и качила своя мъж на носа си. И още колко много. Ето точно това не мога да понасям. Как могат да се приказват такива неща на едно дете? Всичко това е една глупава измислица. Какви ги говори този странен съветник? Може би съветниците са за това. Сега трябва да помисля какво да направя с увехналите цветя. За това значи те така са отпуснали своите главички. Просто защото цяла нощ са танцували и са уморени. Сигурно това е и причината, заради която са болни. Какво се прави в такива случаи? Не знам. Но сега ще ги сложа при другите играчки. Не, досетих се. Ще ги поставя в кукленото креватче. А моята любима кукла, която спи там... Извинявай, куклички, но
тази нощ ще спиш в чекмеджето. Бедните цветя са болни, затова остави ги да си починат в твоето креватче. Тогава те сигурно ще оздравеят. Прей, какво нахалство! Някакви си изсъхнали цветя ще слагат в моето креватче. Че те са само за буклука. О, И сега като гледам моята Ида как ги завива и се грижи за тях, лошо ми става. И Ал сигурно ще им предложи и чай. така. А сега ще ви сваря чай, за да оздравеете по-бързо. И утре сутринта да можете да станете и да сте бодри. Така. Дори ще дръпна завеските на леглото, за да не ви пречи слънцето, като изгрее. Сигурен съм, че малката Ида сега не заспива, а мисли за това, което й разказах. Сега дори наднича зад завесите на прозореца, за да види цветята на майка си и да им прошепне. Вие чудно хубави сюмбюли и прекрасни лалета. Аз зная, че тази нощ ще идете на бал. Колко хубаво ще бъде, ако мога да видя всичко това. О, чудни цветя! Как искам да ви видя, когато танцувате в кралския палат. Но моите цветя наистина ли са били там през изминалата нощ? Наистина ли? Ха, как искам да ги видя, да мога да ги видя. Искам. Тихо, тихо те полюшват вълните на съня. Какво е това? Сънувам ли? Не би трябвало да сънувам. Ето, наоколо е съвсем тихо. Значи, другите спят, а аз не. А дали цветята са още в креватчето на куклата? Ще трябва да проверя. Малката Ида обаче наистина спеше и сънуваше всичко това, което се случи от тук нататък. Там някой свири на пиано, но толкова тихо, че едвам го чувам. И сигурно всички цветя танцуват. Как искам да ги видя? Да можеха само да дойдат тук. Но аз все пак ще опитам да отида тихичко до големия салон и да ги погледна. Мама и татко ще продължават да спят и няма да ме чуят. Всичко е толкова светло, като посред бял ден. Ами да, така е, защото има бал. Колко много цветя! И както студентът ми казваше, така и сега виждам как по прозорците има само празни саксии. А всички лалета и зюмбюли са се наредили в две дълги редици. И как танцуват само! А на пияното седи една голяма жълта лилия. Къде е сега студента, за да ми каже: ах, колко много прилича тази лилия на госпожица Лина? Да, тогава аз не му повярвах и доста се смях. Но сега и на мен ми се струва, че дългото жълто цвете наистина прилича на госпожицата. Лилията прави същите движения като госпожица Лина. При свирането навежда усмихнатото си жълто лице на една страна. И при това
поклаща глава в такт с музиката. Май никой не ме забелязва. И така мога съвсем спокойно да си разглеждам всичко наоколо. Ето, това не е ли синият Минзухар? Да, това е точно той. Аз нали съм голям син Минзухар? Тогава какво чакам? Ще отида до кукленото кръватче и ако там има болни цветя, както ми казаха, веднага ще ги поканя на танц и те веднага ще оздравеят. Музиката и танците помагат много повече, отколкото каквито и да е лекарства. Охо! И старият господин, който обикновенно стои върху пепелницата, също се кланя на хубавите цветя, а и ги кани на танц. Ние вече не сме болни цветя. Сега ние ще танцуваме цяла нощ. И ако силите ни настигнат за утрешния ден, кажете на малката Ида да ни зарови в градината. Да, през лятото ние ще израснем отново и ще бъдем още по-хубави. Още по-хубави. Охо! И върбовото клонче танцува. И то се е помислило за цвет. А на върха му е седнала една мъничка восъчна кукла със същата шапка като на надутия съветник. Само че върбовото клонче танцува мазурка. А другите цветя не могат да участват в този танц, защото са много леки и не могат да тропат така силно. Но защо восъчната кукличка на върха на върбовото клонче започва да расте? Да расте и... Как могат да се приказват такива неща на едно дете? Всичко това е една глупава измислица. Глупава измислица! Така си и мислех. Шапката не случайно ми напомня на онзи досаден съветник. Хоп! Пак стана малка восъчна кукличка, щом цветята я удариха. Тук е имало бал! Защо не ми казахте по-рано? Искаш ли да танцуваш с мен, прекрасна кукло? Аз ти кавалерствах, за да излезеш от това чекмедже. Хубав кавалер, няма що. Не харесвам аз такива кавалери. Мен ще ме покани друг. Някое цвете, например. Ето, сега ще се изкашлям, за да ме чуят. За да ме забележат. Ей, колко хитра постъпка! Моята кукла разбра, че цветята ня забелязват и реши да скочи на земята. И нали никога не го е правила, взе, че вдигна такъв шум. Нали не се нарани? А колко сме ти благодарни, че ни разреши да останем в твоето креватче. Ела, искаш ли да танцуваш с нас? Колко съм доволна. Колко е прекрасно, че танцувате с мене. Не се притеснявайте за чекмеджето. На мен ми е добре там. А с вас се танцува великолепно. Колко много цветя идват още в залата. И всичките ли ще танцуват с мен? Да, ще танцуват, ако се държиш внимателно с всички. Така както направи преди малко. А то, както си беше навирила нослето, можеше без да искаш дори да паднеш и да се удариш. Защото това се нарича да гледаш от високо. А когато ти си внимателен, тогава и с теб ще бъдат внимателни. Разбра ли сега? Не мога много дълго да разсъждавам, защото така много искам да танцувам заедно с тези прекрасни цветя. И музиката е тъй чудесна. Такива нежни звуци звучат навсякъде. Това са сините менушки, червени невенчета, маргаритки, момини сълзи. Цветята танцуват и се целуват така мило. И наистина всичко става още по-красиво наоколо. И музиката, и танцорите. Дори малката восъчна фигурка, която така много прилича на досадния съветник. Но и той сигурно вече се е променил. Дали защото раз, два, три, танцувам, не се сещам, два, три, какво? Исках да раз, два, три. Ах, колко е красиво всичко това! Колко е красиво!
На сутринта малката Ида побърза да стане веднага, щом отвори очи. Студенте, през цялата нощ сънувах прекрасните цветя. О! И то точно така, както ти ми обясняваше. Там, в палата, в голямата зала. Ох, как забравих. Искам да видя какво е станало с увехналите цветя. О, те съвсем са увехнали. И куклата си стои в чекмеджето, там където я оставих. И сега какво ще правиш? Ще намеря хубава кутия, в която мога да поставя увехналите цветя и ще ги занеса в градината. Нали там трябва да ги заровя, за да могат отново да поникнат другото лято.